Когато страдах от панически атаки, аз се срамувах от това мое състояние. Също така и ме беше страх да търся информация за него. Мислех си, че ако започна да търся информация, ще намеря такава, която да доказва, че съм луда, че нещо не е наред с мен. А всъщност няма нищо подобно. Сигурна съм, че и вие като мен се страхувате да потърсите повече информация, страхувате се да говорите за това и изобщо да слушате за това. Но всъщност това помага. Когато започнах да споделям с точните хора, разбрах всъщност, че има такива като мен, които са изпитали същите симптоми и повярвайте ми, много е приятно, когато обясняваш на някой какъв симптом си изживял и в погледа му откриваш, че той е преживял абсолютно същото. Разбирането може да помогне за вашия оздравителен процес. Също така, търсенето на информация е много важно. Трябва добре да знаеш точно с какво се бориш и че всъщност на теб всичко ти е наред и това е състояние, което просто трябва да преодолееш. Не се страхувай, търси информация, споделяй с подходящите хора. Знам, че до сега не си намирал много разбиране в околните, но има хора, които те разбират, които са били там и са минали оттам.